Масово учителите от Русенско са отказали да поемат ангажименти да отидат с група ученици на морска почивка. От общо 63 училища в областта до момента заявление за участие са изпратили само 6. Може би някои колеги се въздържат от това да се включат по този проект с ученици, тъй като онлайн обучението определено така ни затвори продължително време. Бяхме така непрекъснато заедно ученици и учители, работихме доста повече, отколкото присъствено обучение. Натовареността и за тях, за децата и за нас беше наистина по-голяма. Според туроператорите, програмата е шанс да се подкрепят както децата и учителите, така и туристическия бранш, който беше сред най-пострадалите от пандемията. Много училища обаче се отказват да кандидатстват заради сложни условия. Тъй като някои училища им е трудно по определение на критериите, кои деца точно да бъдат изпратени, тъй като по програмата имат право на 7% от броя на учениците да участват в тази програма, която е безплатна. Има и училища, които вече са се възползвали от програмата. 24 ученици от основно училище Димитър Благоев във Велико Търново в момента са в курорта Обена. Те са избрани по определени критерии – да са от многодетни семейства, да са без един родител, с най-голям брой часове онлайн обучение или да са печелили олимпиади, конкурси и състезания. Мисля, че програмата е чудесна и дава възможност на много деца от всяко едно училище, което е кандидатствало, да си починат след тази трудна, изпълнена с много предизвикателства учебна година. Средствата по програма криват почивката и пътуването, но командировъчните на учителите трябва да се поемат от училищата. За по-малките учебни заведения това се оказва проблем.